Добър вечер, дами и господа! Не знам за вас, но на мен много ми липсва лятото. О, липсва ми! А на жената на един приятел толкова много липсва лятото, че си прибра вкъщи гларус. Не птица, а мъж, бивш моряк. Днес при нас гостите също са впечатляващи. Вманиачаващо готините момичета от дует Мания! Уважаеми зрители, сега ще се понесем по вълните на смеха, защото точно в този момент започват... Наскоро си взех куче. Като му хвърля пръчка, отива и я донася. Един приятел обаче има по-добро куче. Като хвърли пръчката, и то отива и му донася шише бира. Да. Може би за това, моя приятел винаги е леко почерпен. Не ми вярвате? Добре, убедете се сами. На здраве! Къде ходиш пак, бе? Къде ходиш пак, бе? Колко пъти ще водим този разговор? Виж колко е часа. Виж колко е часа. Колко е колко часа? Е, виж колко, колко е часа. Виж колко, колко е часа. Защото е 7 сутринта. Ма ти нали ми каза да не се прибирам повече по нощите? Ето сутрин е бял ден навънка. Ей, ще ти кажа аз на тебе. Ти знаеш ли? Не се става. Колко съм ти ядосана, знаеш ли? Милишко, успокой се. Не е това, което си мислиш. Да. Така ли? Значи всъщност не си висял цяла нощ в кръчмата и не си се наливал с алкохол, нали? И явно е това, което си мислиш. И не можа ли по-рано да се прибереш? Не. Аз защото пих в друг квартал. И за да се прибера, чаках първи рейс, за да дойде млъкни, при любимата си веднага женичка. Веднага млъкни, защото първият рейс е преди 5 сутринта. А сега, както ти казах, е 7 сутринта. Да, защото рейсът се развали. Трябваше да сменяме гума. А после не запали и трябваше да го бутаме. И... Ужас! И после стана много студено и трябваше антифризите да не леем, защото да не замръзне. Да, така. Пак ти автобусни трагедии! Пак тези автобусни премеждия! За кой ли път? Друг път ли? Не, вчера сутринта, например. Беше другия, последния друг път, за който се спомням. Може ли да ми кажеш нещо, което трябва е така никога... Трябва да го премисля този въпрос. Не само този въпрос. Знаеш колко имаш да мислиш? Колко? Ами сега ще ти обясня. Можеш ли да ми кажеш най-сетне нещо, което аз никога не съм чувала? Мога. Нещо, което никога не съм чувала. Ето, така недоспала и рочва, изглеждаш страхотно. Като никога. Да фана тигана, искаш ли? Искаш да ми направиш омлетче. Ще ти направя главичката на омлетче аз. Главичката ще ти направя на омлетче. Тапанар. А. Оле ти се.
Даже не забеляза, че съм с нова блуза. Как да не съм забелязал? Забелязах, ма. Е, като си забелязал, защо нищо не ми каза? Кой искаш да кажа? Е, кой искам да ми кажеш? Ми виж сега, добре ли съм или не много? И така, и така. Как така и така? Добре си, ама не много. Идиот. Ти си непоправим, ти си не спасявам, ти си... Не, спри веднага! От тебе цвете не мога да заводя, бе! Абе, нещастнико! Аз до храсто. Знаеш, че не мога да те поназям. Не мога, отказвам да те поназям повече. Добре, милишко, не се сърди и се... Какво е? И се стъсва с главница така. Аз сърди ли ти се, че нито веднъж не си ми казала? Прощавам ти, Митко! Така е. Прав. Така е, я прав съм. Прав си, да. Добре, де, добре, ама. Знаеш ли защо никога не съм ти казвала прощавам ти, Митко? Жо? Защото най-малкото не се казваш Митко, бе! Митко! Така ли? Тога защо в личната ми карта пише Митко? А? Защото това не е твоята лична карта. Как да не е моята? Аз съм същия. Ето си синокос с кистеняви очи, същ както съм аз. Ето. Да, да. Ти нормален ли си? Ненормален ли си? Дебил ли си? Какъв си? Ти не виждаш ли, че дори адреса, който пише на личната карта, не е този, на който си в момента? Извинявайте, непозната госпожа! Явно съм сбъркал адреса с Богом! Много ви благодаря! Един познат ми сподели, открих любовта на живота си. Питал го къде, а той отвърна в огледалото. Само един човек може да е толкова самовлюбен, а именно телевизионният водещ Ценко Цаков. Заповядайте, седнете. Ценко. Заповядайте. Господине, имайте предвид, че нашия водещ понякога не чува много добре въпросите, които му задавам в слушалката. Да. И така ги повтаря грешно. Ще ви помоля да интерпретирате, ако нещо се случи по време на запис. Разбира се, аз съм футболен съдия. Интерпретацията ми е сила. Да, чудесно. Благодаря ви, че ни гостувате. Ценко, готов ли си? Да, чувам. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Плазма ТВ и предаването Часът е в нас! Аз не съм половин водещ, аз не съм и една четвърт водещ, аз не съм и 7-8 водещ, аз съм целият водещ на света! Ценко Цаков! На гости в края на есента ни е Пейчо Пейчев, футболен съдия. Какво? Да запее песента за футболния съдия? Съдията е при нас! Ценко. Да. Тъй като вие сте развлекателно предаване, бих искал да започнем с един виц. Така ли? Знаете ли защо в рая не може да се играе в футболен матч? Така ли? Защото там няма съди. Не го разбирам това. Ценко, просто се засмей.
Добре, стига, свърши. Питай го как ще коментира играчите ни след ядовете в матча с Англия. Как комуникирате с берачите на ягоди в Англия? Много хубав въпрос. Благодаря за въпроса. Объркваш така леко. Да. Предполагам, че ви имате предвид играчите в националния ни тим. Не. Ценко, как не? Остави, давай следващия въпрос. Питай, кой би бил най-подходящия избор за треньор? Кой бихте набил, ако бяхте прохождащ изрод сутеньор? Сега да не прозвуча грубо, но вижте тази игра на националния отбор, може би нашите футболисти, за съжаление, наистина имат нужда от сутеньор вместо треньор. Нищо не разбрах тук, а се смея ли? Не, няма значение, питай го. У нас купуват ли се рефери, има ли уговорени срещи? Да. У вас лекувате ли се с кефи, отворени ли сте към свещи? На мен ми помагат, аз ако не си боцна по две на ден, на тоя стол тия, Господине, съжалявам за вас, но аз нямам подобни проблеми. Ох, Ценко, питай го сериозен въпрос. Според вас запалянковците носят ли расизъм на трибуните? Един сериозен въпрос, внимавайте. Според вас пепелянките носят ли ризи като маймуните? Сега, ако разбирам правилно въпроса ви, говорите за расизма и маймунските звуци по стадиона. А расистите на стадиона са пепелянките във вашата метафора, нали така? Абе, за какво говори този сервитьор, бе? Аз го питам за някакви змии и той ми говори глупости тук. Ценко, мътни. Не е сервитьор, той е съдия. Така. Е, какво като е съдия? Абе, да не да му осъди нещо мене, бе. Мътни. Питай го, ако се класираме за световното в Катар, ще излезем ли от групата? Ако релаксира като за световно катеричката, ще влезе ли в кралупата? Аз много се извинявам, но вече наистина нямам идея за какво говорите. Това пък сега какво беше, бе? Да се смели? Стига глупости, Ценко, пити го нещо за съдийството. Винаги ли трябва да се дава жълт картон при здраво влизане в краката? Винаги ли трябва да се взима жълт картон след здраво влизане на косата? Аз за себе си питам, защото така се къпа. Знаете ли, господин, какво ще ви кажа? Аз в по-малумно предаване не съм бил. Това, което мога да направя, да ви покажа червен картон и да изляза през най-близката линия на терена. Чакай! Ценко, исках да го питаш за чужденците, игращи за националния тим. Да. Чакайте. Искам да ви пипна за венците, докато играете на венчалния хим. Моля, господин! Та-та-та-та! Та-та-та-та! Та-та-та-та!